Здравейте! Ще започнем с един разход за испанския живот. По-точно, как един българин води български живот в Испания или как една Испания помага на един българин да води българския си живот при нея. Няма много какво да кажа. Две-три работи само, ама те са най-важните, които могат да ги използваш и за други неща, не само за такива теми. Но както и да е, седа си сега с колата и гледам тук минават колини, минават май и си викам ми бах ти изводите. Взимете бе, взимете се съберете някъде идете бе да веба майката. Неделя, такова хубаво времето. Качили ми се те в коли майна и джуркат, затворили джамовете и поставили климатиците вътре. За какво живеят? За какво? Да не могат да се възхитат тук на един отворен прозорец на колата майна. То къв кеф е като не те духа вятъра. Извинявай много. Къв кеф е? Ох, какво да ти кажа? Мисълта ми е такава, че хората тук са много ни странни. Но евала за управниците, които толкова добре се справят с асфалтирането по пътищата. Вие знаете ли за какви пътища става въпрос тук? Ти сега едно, че вървиш в мозайката на партера на блока, бе. Ай за такава гладкост. Мозайката на партера на блока. Сеща се, всеки блок има мозайка, вече в по-новите кооперации слагат мраморите, плочки, щуроти. Лепни му един мрамор там да му забрави главата е нашия блок от 76-та година, не е мръднал, ей. Не е мръднал. Това знаеш колко години? Това са над 32-3 години, да не е 30. Да, не ми се смята сега, че да не вземем се изложим. Ужас. Надявам се да ми го харесате този клип. Аз бях за вас Александър.